А сега. Какво стана? Къде е топчето? Гол! Да го... Го стана? Къде е топчето? Не, не го пипай. Буба много добре пази между другото. Да. Да? Е, тихо малко. Пази на вратата си едно. Ай, гол, вкарах гол. Дай топчето. Дай го. Дай бе! Не дава топчето. А сега, кое да пусни, кое да яде? Аса. Вау! Какви рефлекси!